Но понеже Царево, Слънчев бряг, Несебър, Елените са корупционна, огромна, дългогодишна корупционна схема за незаконно строителство, за олигархични интереси, няма да стигнат тези хора до края. Драгомир Стойнев каза, че няма ли Акт 16 къщите там. Сега се оказва, че по-голямата част, 90% имат Акт 16. Виновни няма да излезе, защото ние нямаме прокуратура и нямаме истинска корупционна комисия, която да разследва. Това е важното от днес.